truc là. Thank you.
Ouais, bien sûr. Après, ouais. Peut-être qu'il a arrêté ton ami. C'est un peu la vie. На вниманието на зрителите, наш гост днес и наблюдава финалите на държавното първенство по кикбокс е господин Ким Вон Чо Осмидан, вице-президент на Международната федерация по таекуондо IKF. Ники, ява тука!
Е, Ники, ела тук! Дема на тук. Но е дъпно. Давай! Това сега ще се бее, ще се чупа тук, там. Тежки на САЩ. Те са тежки за САЩ. Би си на Олки, това е мъртва. Малко е Бургас, си да го Мариан Макарев, Майк.